Здравейте, това е предаването Гласът на българите. Аз съм Маня Терзивец и днес ще поговорим за следното. Как живеят етническите българи по време на войната в Украина? И как майор Александър Калчев, участник на бойните действия, възпитава своите три деца? А это меня застаните на тривичката. На тривичката застаните, по-скоро. Българи от Одеска област и България се събраха за представянето на книгата на Йордан Евтимов преди да измият кръвта в националния клуб на Българската телеграфна агенция в Черноморския украински град. Стихотворението се казва «Хладилника, телевизора и танк» и се състои само от два стиха. Кой ще победи? Хладилника или телевизора? Защото на танка не залага никой. Изложбата «Евреите по българските земи» и документални свидетелства на живота за еврейската общност бе открита в град Одеса, Международния културен център «Юнион». В средата на 20 век гоненията срещу евреите в цяла Европа костват живота на близо 6 милиона души. И единствената държава, която спасява своите евреи, това е България. Всеки украински войник, който в момента ни защитава на фронта от врага, има своя героична история и болка, която е преживял или изпитва в момента. И тази болка променя нас, живота ни и децата ни, споделя Александър Калчев, баща на три деца, украински офицер и етнически българин. Аз съм майор Калчев Александър Дмитриевич. Роден съм в село Веселый Кут. Всичките жизни проживяхме в това село, кончахме школата. Брат ми поступи в физвоз, аз отидах в военното училище. Окончих 99-та година, подратва служах в Болград. Седника се переведа, бригада беше переведена в Днепропетровска област и аз дослужах до 9-та година в Днепропетровска област. Подратва се върнах на дома при тати с мама и продължах фермерска деятелност. Тати моя всичка жизнь работи водител, седенька гато пръст на Съветския съюз в съвхоза, той сизи земята и аз гато се върнах, взех с него да работа. Той ме научи да работа и на трактор, и на машина, газон. Благодаря на него аз работих до последнего, до 24 февраля 22-та година. Когато това всичко се случи, аз уже морально бях готов, че трябва да се отива и да се защищава своята земя. И в първия же ден аз отидах и станах командир роти охраны в нашия военкомат. Сформировахме рота, несахме службата, противника беше рядом до нашите берега, со своите корабли тие чуть ли не като ден бомбия и Украинта, и по Арциза постоянно има прилеты. До май месяц ми уже имахме приблизительно около 25 прилета с ракети. Имахме уже един погибший, имахме един раненый. Имахме попадание в електростанция, подстанцията. В лятно время имахме 2 недели свет. Орта, ну, в общем, клопот правее серьезен. Децата перестанат да ходят на школу, перестанат да ходят в садика. Сакрия в поре бути. В общем, на плаще не сичките. Аз от первого же дня настраивах своите подчиненные на това, че мие в любую секунду мое да погибне, мое да наиспратят на передока. У меня в рота беше позже от 50% лапта, где-то не служа никакой под фармията. Принимая присягата прямо там на място. И там на място аз сразу ги тренировах да стреляя, да сотренироваться с оружието. Затова кое искам да кажа. Фефрота полный интернационал. От татары до гагузи, българи, молдувани и туштети. Даже русские има лапите. От первого дня всички ора дудия добровольно. Нику не накара в моята рота да служит силой. Всички дудия добровольно. Има ощина и народа желающие. Пылну с ора пудрщи и все гудини. Тоже искали да принимают участие. Но в связи с возрастной ценз
пудра 60 години, вернее, от 60 нагоря, не взимахме никой. Орта добровольно удея, помогая, донесла заедение. Ранее, това беше февраль, март месяц, беше студено. Донесла топли дрешки, донесла фонарики, донесла буржуйки, който както можата и помага. Аз бях шокирован от такава концентрация населението, как орта искала да помогнат. Искам да разбират всичките ора, че това не тя ораде додея каза, давайте да живее мирно, але ние ще вас захватим. Това ораде додея с нож за гръба го държа и като ми се повърнахме до тях с гръба, тия не го хакна между ребрата. Равносилно, като дода при тебе в двора и убия твоите родственники, каза, това ще бъде моята земя. Гато дойде ред да се отивам, беше разпоряжение от моето подразделение, трябва да иди офицерен на передока. Естествено, аз дадах своята кандидатура, потому що моите офицери всички няма опит, ни военнослужащ, ни да служат, ни да воюват. Аз опит да воювам, бойових действиях нямах, но аз служих в армията, знам кое това и как с това трябва да се управлява. И поэтому, естествено, дадах своята кандидатура. Аз имах един млад офицер, дето и таман служение февраль месяц, и един офицер-инвалид, и два офицера по големи възрастам, ну, под 60. Де кой да изпращам напреж? Естествено, аз отидах первый. Най-трудното нещо за бащата на три деца беше да обясни на семейството си, че трябва да отиде на фронта. Но съпругата му Тетяна го подкрепи, въпреки че разбираше, че може да не го види повече. Отидах на должност замкомандира батальона по боевой подготовке на границата с Николаевска Херсонската област. Участвахме в 1 октября, участвахме в наступлението по освобождению Херсонската область. Форсировахме речката Ингулец. Очень сложно беше. Продолжихме наступлението в направлении Давыда вброд. Как раз тот день морпехти го освободи. И насряща тя немногочисленные жители Давыда вброд. На нас беше очень тяжко това да гледаме. Аз лично, аз моето сърце са късаше, готов видях всичкото разрушено. Всичко, което орта го накопили за много години, беше начупено, развалено. И тя ора се радва с сълзи на сряща и ни предлагава любая помощ, която трябва, която ми е, ну, която ти иска да помогнат. Дальше ми са выдвинахме направление Малое, Александровка, Большая Александровка, това беше в посадката, гато начина да обстрелива противника и аз помагах да обмотаем ранение от лапи, но нас попадна и на мина минометна и на рани тримата. И на ту лапи погибна, на другото му откъсна крако, на меня по всяка по лявата стърна и попадна сквозное ранение в лявото бедро. Беше дълга евакуация и, скорее всего, според това, че у меня турникета беше дълго на крако, а сега с ними работи толком крако, лявио. Ну, това не важно. Важно, че аз съм жив. Аз живея в тази страна уже 45 години. И моите родители тук проживя. И тати, моето царство небесное, се спомина декабрь месяц, той прекрасно разбираше каква помощ иска то Путин, дето казваше, че ми есть не братия, но почему-то от нулевые години продаваше на нас най-скъпо газ. Почему-то ми е постоянно нахулище, че ми е неправильно живеем, че у нас неправильно се възпитва децата, неправильно ми е ведем политика наша неправильно, но почему-то дуде с война при нас и направи на нас толку с бедой. Как той поступи с Крыма, как той поступи с Донецка, точно той, то есть когда поступи. Как той държеше Приднестровието до сега, как направи в Грузията, Абхазията и Осетията. Точно той поступи с нас. Чеченците вообще там бедните воюют от него. И ми ни с чем никаква война. Ми защищаваме своите семьи, своите деца. Аз имам три деца и отидах да защищавам тя три деца. И аз съм готов да ида пак на передок, когато ще кажат, което ще ми позволява възможности.
След лечение и рехабилитация военно-лекарската комисия признава Александър за ограничено годен за военна служба. Пътят към бойната част беше затворен за него, но след като се върнал дома, Александър продължи службата си в Арциз и отново оглави ротата за охрана. Междувременно синовете на Александър и Татяна са построили блокпост близо до къщата и поддържат защитата там свободното си време. В базата им, която е оборудвана с военни играчки, виси голям мотивационен плакат с надпис «Слава на Украина». Имам три деца. Искам тие да пораснат възпитани деца, дето уважават и стари ора, и взросли ора, и жени, и умичета, и да бъдат защитники на своите семьи, на своите другари, на своите кумши. Поэтому я считаю, что в первую очередь это должно быть моральное воспитание, духовное воспитание и физическое, естественное воспитание. От малки считаю, что должно быть у тех физически, должно быть развиты, сами у них, когда сильная вольная борьба, и футбол у бичих сил. То же самое искам ти этого. То же самое те сейчас отдат у меня на борьба, с рядом-то и гулямом-то. Мало кто още и садик, но скоро тоже еще поемет в отдел. Футбол тоже отдат на секция. В общем, состараем максимально да им предложим. Может быть, гуманитарните науки не везде им садава. По-български тие май не приказват, но разбират всичко, което ми е дома си приказваме, което правим. Което аз няма да дам, се надявам, жизнята ще ги научи. Борбата е традиционен вид на спорта при българите, а тъй като семейство Калчеви е българско, то всички мъже в рода им обичат да се борят. Затова, въпреки факта, че Димитър е на 14 години, а Денис е само на 9, къщата на семейството вече има ъгъл на славата, където се съхраняват медали от различни турнири по свободна борба. А моя баща, царство небесное, очень желающий да побъде на своята среща родина на България. Аз състараях, искахме те да се получи. Беше в планах да идем в България, да види, да поприказа малко с нашите българи от нашата родната земя. Но, к съжалению, той не се дочака това време. Мама жива, аз се надявам, че може би се получи мама да идем в България, да види как живеят нашите изконните българи. Александър и съпругата му Татяна възпитават синовете си да уважават възрастните и жените, както и да бъдат образовани и силни. Според Александър, физическото възпитание винаги е било важно, а днес е особено актуално. Всі молоді люди нашої страни, нашої України, повинні мати добру фізичну форму, щоб мали можливість захищати свою державу. Всички да бъдат здрави, се надявам нашите ора, всичките ще разберат просьба, не можете да идите, да воювате, помагайте макар материально, помагайте морально, рисунки на децата очень помагат, добро слово на военный чуляк, кустови на блокпоста, кажите ему добро слово, поблагодарите его за това и то, что ему будет полегче на сердцето. Аз считам, че тъй. На България съм очень благодарен за боеприпаса, съм благодарен за топливото, което ти е помагава да изпраща. За всичко съм благодарен. Дайте ти всем. Я в школе дела. Българският автор Йордан Евтимов пише поезия за войната в Украина. И тази поезия той събира стихосбирката, която се нарича «Преди да измият кръвта». На 29 октомври, в деня на бесарабските българи, тази книга беше представена в прес-клуба на Българската телеграфна агенция в град Одеса. За събитието някой мисли на автора и за самата книга в сюжета, който следва. Генералният директор на Българската телеграфна агенция Кирил Вълчев, представяйки българския писател Йордан Евтимов в Одеса, каза, че тази среща е символ за съпричастност към страждащите от войната от страна на българските интелектуалци и дава пример за всички, включително и на българските водачи, които заради военните действия не се осмелява да идват през тези дни при българите в Украина. За втори път гост на националния пресклуб на БТА в Одеса е български писател. Това е господин Йордан Евтимов. След като открихме, някой от вас си спомнят пресклуба,
на 24 юни с представенето от Теодора Димова на новата и книга «Молитва за Украйна». Така българските писатели дават пример всъщност на всички българи в България за съпричастност към всички, които страдат от тази война. Поетическата книга на Йордан Евтимов е написана между март и септември 2022 и е свързана не само с войната, а с медиите, в чиято информация хората са изцяло потопени, но която често е далеч от истината. Аз знаех, че войната ще стане поради простата причина, че се развиват течения на последните десетилетия процеси на отласкване на Украина от бившата Руска империя и Съветския съюз и че това няма да много лесно да се разреши. Така че в този смисъл бях сигурен, че това ще се случи. Не бях изненадан, но съм изненадан от конкретните измерения на войната. В какъв смисъл? Знаех също, че това ще е поредната война, в която по по-нов начин ще се използват медиите. По по-нов начин ще се объркват хората. По по-нов начин ще се надъхват едни срещу други. Не очаквах обаче, ето това е пък моята слепота, защото не съм специалист по връзки с обществеността, по медии точно, а съм все пак по литература, преподавател и писател, че толкова едри лъжи ще вървят в пространството, че ще могат да се кажат толкова невероятни лъжи, на които много хора да вярват, защото просто телевизорите работят и излъчват каналите, които могат да бъдат гледани, само определени канали. Авторът прочете пред събралата се публика стихотворение от книгата си, написани в нов, оригинален и отговарящ на съдържанието стил. Написана с много болка, но в огромната си част това са текстове, които разказват и коментират ситуации, случки, образи, дошли от Телеграм, Твитър, Фейсбук. Познавам един единствен българин, който е участвал на страната на Украйна като доброволец. Той не е участвал в нито едно сражение. Той е бил близо до фронтовата линия, като войник-доброволец. Нито една история нямам от него, която да ме вдъхновила за книгата. Преди 30 години един френски философ, Жан Бодриар, беше написал за войната в залива, войната с Ирак и Кувейт, че това е първата война, в която е възможно дистанционно, значи от високо, от самолет, от високо ни предават какво става. Сега нещата са още по-технизирани, още по-обезчовечени в тази война. Но едно нещо тази война развива и го усилва и е много повече, отколкото при предни войни. Количеството усъкатени хора. И аз имам две-три стихове, не ги прочетох, защото подозирам, че щях да предизвикам много за тежки. Защото аз наблюдавах и влязох, съпреживях примерно сцена, в която един украински младеж прегръща и танцува със своята лишена вече от крака годиница в болницата. Той продължава да обича и така нататък, но тя вече няма крака. Какво казва тази снимка? Тя е едновременно ужасяваща и показва ужаса на войната, но тя показва, че обичта все пак е по-силна и побеждава. Ужаса го има, не може да се спасим от него, но и надеждата в любовта на тези обичта, която изпитват. И тези неща ги има в моята книга, т.е. тя наистина се колебае, тук към ужаса отива, тук към радостта и надеждата, че хората все пак изпитват и любов, и съчувствие, и съпреживяване и така нататък. Приветственото слово към гостите се обърна генералният консул на Република България в град Одеса, Светослав Иванов, който подчерта, че денят на бесарабските българи е голям празник, както за българите тук, така и за България. България днес е в Одеса. И това го усещате. Повече от 3 години може би не сме се събирали. Този ден го чаках с огромно сърце. Време беше да се съберем. Да покажем, че сме тука, че можем, че сме с вас. Това е един отличен пример. Как могат да се развиват двустранните отношения между България и Украйна? Това е един пример, по който България показва нашата подкрепа за Украйна. Подкрепа на Украйна в тази война, тъй като вие знаете, че България осъжда остро агресията на Русия. И България подкрепва Украйна в нейната евроатлантическа ориентация.
Думи на приветствие и благодарност към БТА поднесе и Руслава Резникова, заместник директор на департамента и началник на управлението на културата, националностите и религиите към Одеската областна военна администрация. Госпожа Резникова изрази надежда, че книгата ще бъде преведена на украински език. Мені дуже важливо, що сьогодні представляється книга болгарського поета, письменника, який рефлексує на тему війни, яка відбувається на теренах України. Це величезне горе не лише для українців, яких нищать росіяни, а це велике горе для представників всього народу України, як я вже сказала, які складаються із різних національностей. Тому що росіяни, нищачи людей на наших територіях, він не розбирається, чи вони є українцями, чи вони є болгарами, поляками і так далі. Интерес към творчеството на съвременния български писател и поет Йордан Евтимов бе проявен от над 50 представители на български културно-просветни организации, училища, висши учебни заведения, както и от представители на други социално-економически сфери на живота на Украина. България е една от малкото държави, която успява да спаси всички свои евреи по време на Втората световна война. За това разказват експонатите на изложбата, открита в Международния културен център Юнион в град Одеса. Откриването на тази изложба, посветена на 80-та годишнина от спасяването на българските евреи, е един чудесен пример как културата може да играе основна роля в двустранното сътрудничество между Украина и България. Това заяви генералният консул на Република България в Украина Светослав Иванов по време на откриването на изложбата «Евреите по българските земи» – документални свидетелства на живота на еврейската общност. Генералният директор на Българската телеграфна агенция Кирил Вълчев каза, че Международният културен център Юнион има надвековна история, основана в началото на 20 век и е построен с пожертвование на еврейската общност в града. Всички знаем, че в Одеса живеят повече от 131 националности и това доказва още един път как тези националности може да се сътрудничат. Доказва нашата толерантност, уважение към всички останали. България е изиграла ключова роля за спасяване на българските евреи по време на Втората световна война и е предотвратила депортацията им за нацистските концлагери. Това се случва след силна обществена реакция, в която основни действащи лица са Българската православна църква, депутати, подписали писмото на заместник-председателя на Народното събрание Димитър Пешев до министър-председателя Богдан Филов, както и на интелектуалци, писатели, художници и обикновени граждани. Димитър Пешев изпраща протестно писмо до председателя на Народното събрание Христо Калфов с подписите на 42-ма други депутати. Следствие на това писмо е поискан вот на недоверие спрямо Пешев и го отстраняват от длъжността му заместник-председател на Народното събрание. Така първоначалният опит за депортация на евреите от границата на България е осуетен. Цар Борис III се застъпва за българските евреи и пред германското ръководство заявява, че евреите трябва да работят на обществени строежи и затова не може да ги депортира. По-късно правителството по решение на така наречения Народен съд осъжда Димитър Пешев на 15 години затвор, но след известно време Израел го обявява за един от 20-те праведници, помогнали за спасяването на 53-ма български евреи. Така България се оказва единствената държава в лагера на Хитлер в Европа, където евреите не само не изчезват, но увеличават броя си по време на войната с над 3000 новородени. Така през 1943 година България отказва да се подчини на Хитлерова Германия и спасява своите евреи от сигурна смърт, което става гордост за българите и България като цяло. На срещата присъстваха и представители на еврейски общности в Одеса, представител на Асоциацията на евреите Роман Шварцман и директора на музея на Холокоста в Одеса Павел Козленко. По време на откриването на изложбата, директорът на Националната библиотека в България, Свети Свети Кирил и Методий, доцент Красимира Александрова, поднесе подарък – копие на свитък с молитва за еврейския празник Пурим на директорката на Одеската национална научна библиотека Ирина Бирюкова. Това, което сега подготвих, за да подаря на колегите от Националната библиотека в Одеса,
е едно факсимилно издание, което направихме именно на един от свитъците Естир. Това е оригинала, а това е неговото копие. Този ръкопис е изработен на пергамент от 16 век и е свързан с празника Пурим. На този празник евреите четат именно от Естир. Чудове виконання копії, яке дозволить з цим документом, навіть у рупринтному виконанні, працювати під час культурно-просвітницьких проєктів, під час яких ми будемо розказувати про те, якими натхненними є болгарські бібліотекарі, зберігачі національної пам'яті різних народів і культур, які проживають на теренах Болгарії. Від сьогодні ми будемо з честю і радістю розповідати відвідувачам Одеської національної наукової бібліотеки про цей внесок, про цей проєкт і про наших чудових колег з Болгарії. Україна стана 11-та держава, в която се показва експозицията. Тя вече е представена в Австрия, Германия, Съединените щати, Италия, Дания и Полша. Предстоят откривания на същата изложба в Черна гора, Унгария и Румъния.